настоящей рабочей крестьянской революции, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилось! Ура! Здравейте, роби на комунизма! Вие гледате единственото антикомунистическо предаване. Аз съм Георги Жеков. Ще ви припомна как елегантно подличко комунистическия престъпник, членът на безбожната комунистическа банда и на Българо-Съветското дружество, човешкият отпадък Петко Димитров Бучаров, се измъкна от моите въпроси, като ми каза да му се обада по телефона, защото там не било местото за интервю и той бил готов да дойде в моето студио. Нека да го видим. Професионалният лъжец Петко Димитров Бучаров, как през целия си живот нито за миг не е спрял да лъже. Не е тук мястото сега. Не желаете? Добре. Тук няма в студиото, там ще говорим. Готово? Ще дойдете ли? Тук хората сега занимават. Направо да се уточним за дата, ако искате. Кога ви е удобно? Кой ден ви е удобно? Не, аз съм в къщи, бъде ми се по телефона и ще се оправя. Разбира се, че ме излага. След 2 дена му се обадих. Той каза, че заминава в провинцията и че по-нататък ще ли сме да се чуем. Разбирам от вашето обаждане и от писмата ви, че много силно впечатление ви е направило всичко, което до този момент съм изнесъл за нищожеството Петко Бучаров. Имате желание да го довърша до край. Всичката, цялата истина искате да излезне наяве за него. За неговия окаян, мизерен, нещастен животец, през който е съсипал съдбите на не един достоен българин. Не мога да изпълна вашето желание, тъй като страниците са хиляди. Нямам финансова възможност да ги копирам. Но с това, което разполагам, ви обещавам, че до последния лист ще бъде изнесено. Ще ви го прочета и ще го видите. Всичко това са документи. Документи и факти за неговия мизерен, окаян, комунистически животец. Нищожеството няма никакво намерение да се извини пред българския народ за страданията, които той и неговата комунистическа банда са донесли. Важното е, че комунистическите убийци му имат абсолютно доверие. Той се ползва с пълното им доверие. Нещастника Петко Бучаров, вместо като всеки един достоен българин да се съпротивлява на нахлуващия съветски болшевизъм в България, той става не само съучастник, но става един от тях. Един от убийците, един от разсипниците на българите и на българската държава. Опасявате се, че човешкият отпадък, нищожеството Петко Бучаров, все още има влияние върху отровените и облъчени с комунизъм нещастници и затова искате да бъде разобличен до край. Започвам с едно сведение. Сведение от Жак Шемтов, член на палестинската компартия, не прехвърлен още в БРП комуняги. Граждани на Петко Димитров Бучаров, живущ на улица Неофитрилски 54А по професия адвокат, е бил упълномощен от един кредитор на английската легация да предяви иск по съдебен ред относно неиздължен наем на едно помещение, наето от легацията. Във връзка с уреждането на това вземане, било му предложено по една случайност да заеме вакантното място на секретар на търговското аташе при легацията, тъй като отговарял на изисканите условия, владее английски език и има юридическо образование. Петко Бучаров смята заемането на служба в английската легация за компрометиращо и не се решава да приеме предложението без съгласието на наш отговорен институт. Ако този институт даде своето одобрение, той се задължава да сътрудничи с него. Кой ли е този институт?
Петко Бочаров е роден през 19-та година, завършил американския колеж, където бяхме съученици. Нямал е фашистски прояви в училището. Отказал е да членува в тамошната прикрита фашистска организация Аероклуб. Служил е в школата за запасни офицери, кавалерийски отдел през 39-40 година. През 44-та година е бил секретар на японското военно аташе, като след 9 септември е сътрудничал с РО. Няма отбелязани фашистски прояви, политически неграмотен, безпартиен. Напоследък е преподавал английски език в школата на въздушните войски до завършването на курса. Чистката в адвокатската колегия не го е засегнала. Одобрен е за член на адвокатския колектив. София, 8 май 1948 година, Жак Шемтов, улица Аксаков, номер 10. Комунистическият престъпник, члена на палестинската комунистическа банда, Жак Шемтов, смята, че организацията Аероклуб е прикрита фашистска организация. Неуважаемо нищожество, презряно от мен, Жак Шемтов, в България никога не е имал фашизъм, нито фашистски организации. Както разбирате от този документ, отпадъкът Петко Бочаров е одобрен за член на адвокатския колектив. През тези години нормалните хора не им даваха да завършат висше образование, а тези, които случайно бяха завършили или малко преди злокобния ден, 9 септември, бяха изключвани и неприемани в адвокатския колектив. Но Петко Бочаров се ползва с доверие на комунистическите убийци и е прият. Агентурно донесение. Относно Петко Бочаров, източник Найденов приел комунистическия престъпник Костов на 27 април 1949 година. Източникът бил на 23 април тази година в дома на Несечете, където давал прием в чест на заминаването на пак Несечете, при който забелязал следното. Първо, Петко Бочаров през цялото време танцувал с жената на Олц и жената на Несечете. На първата той често прави комплименти и тя не останала равнодушна към тях. Бочаров признал на секретния сътрудник, че госпожа Олц много му харесвала и щял да прави опити да се сближи още повече с нея. Жената на Несечете се била много напила и прегръщала и целувала Бочаров. Тя го запознала с всички американци и му обещала, когато дава парти при филм вкъщи, да го покани. Несечете през цялото време се въртеше около пиенето и на два пъти приказва с двама души, на които не могат да се разчитат имената. Много го харесвал, но Несечете не харесвал, защото последният бил много стар и необщителен човек. За Несечете казал, че бил мълчалив и скромен, а друг нахален. Несечете е бил пиян. Трето. След 1 часа през нощта цялата компания отишла в клуба на Добруджа 2. На Добруджа 2 в кооперацията живееше комунистическия престъпник Тодор Павлов в заграбен апартамент. Скоро собствениците са успяли да си го вземат. Продължавам. Секретният сътрудник научил от един приятел на Несечете, че капитан Снифин му бил поставил задача да направи списък на чиновете на нашата армия и флота. По сведение на секретния сътрудник, лицата, Несечетът, правят поправки на американски коли, за което вземат различни възнаграждения. Така, някой си е получил 11 000 лева за разни поправки, а еди кой си 3500 лева за гумени втулки. Сметките са били уредени между Петър Танушев и горните лица на 26 април тази година. Оперативен работник. Строго поверително, агентурно донесение, донася агент Найденов, приел писмено комунистическия престъпник Шкутов на 19 октомври 1950 година в 18.30 часа. Антон Апостол Стефанов, 32 годишен от Сливен, по-настоящем живущ в София, булевард Сталин, номер 6, четвърти етаж. Женен, има две деца, електроинженер. Антон Стефанов завършил колежа през 1938 година, а след това отиде да следва в Германия. Ожени се за германка, която доведе в България и сега живее с нея. В колежа се проявяваше като отявлен антисемит и членуваше в Аероклуб, чийто председател мисля, че беше. Сине на сливенския фабрикант Апостол Стефанов, собственик на фабрика Белфа за кружки и стъклария. На 14 октомври тази година се видях с него. Каза ми, че сега щял да го приемат в ЕОПО. ОФЕ, понеже от квартала искали от него да се запише и че генерал Викаров,
при когото работил като трудовак, се съгласил да му стане гарант. Бил сигурен, че след Корейската война събитията ще се насочат на Балканите, но че войната ще има ужасни последици върху българския народ, затова ние всячески трябва да се стремим да избегнем. И че днешната власт носи ужасна отговорност, ако не я избегне. Не ходил никъде, понеже децата налагали нему и на жена му да си стоят постоянно вкъщи. Никого от съучениците си не можел да срещне. Направи ми впечатление, че много се пази. Говори тихо и си приплита думите. Попитах го с кого дружи. Каза ми, че загубил всякакви връзки с приятели и си живеел изключително вкъщи. Надявал се, че един ден, след промяната на политическото положение, фабриката ще им бъде върната. Каза, че тя е най-добре, може би, стопанисваната държавна фабрика в Сливен. Брат му Георги бил сега във Владая, където живеел, имал работилница за матирване на стъкла. Николов, около 30 годишен, химически инженер, не знае къде живее, завършил колежа 38 година. Беше допреди една година в Министерство на индустрията. Син на варненски индустриалец Николов. На 14 октомври вечерта го срещнах и той ми говори за предстоящите, според негова преценка, събития, които щели да настъпят. У нас до 2-3 месеца. Каза ми, че се опасява от гражданска война в случай, че избухне един световен конфликт и че именно една такава гражданска безредица била най-опасна, понеже тогава настъпва беззаконие, където всеки на лична почва може да прави престъпления. Попитах го защо счита, че до 2-3 месеца може да настъпят у нас такива събития. Той каза, че според неговите разсъждения световната война е започнала в Корея и че у нас неминуемо ще следва другия удар. Важното е, каза той, да можем да разберем на време, малко преди удара, за да вземем мерки да избягаме, докато мине лошото. Обеща да ми се обади. На 18 октомври другаря Ганчев се обадил в английската легация и говорил с Мортимър, с когото уредиха среща в понеделник, но къде не зная. Георгиев е осведомен за това, понеже ме попита да му преведа разговора на Ганчев. Георгиев по всяка вероятност се е срещнал с Мортимър заедно с Ганчев, тъй като на 18 октомври вечерта са приготвили вино и други напитки и мезе, а преди това са говорили с Мортимър. Може би след това е дошъл в кантората. Възможно е, ако не е станало така, да се срещнат в понеделник, за когато отложиха работата. На Найденов поставих задача да не се съгласява категорично на поставените му от Георгиев задачи, да обещава, че ще гледа да чуе и види нещо, но това, което друго още го не знае, да не го казва на Георгиев. На срещата Найденов ми предаде визитна картичка на Хенри Хансен, вероятно от бюрото на доктор Гьобелс. Картичката е намерена в една книга, която Ганчев чел наскоро. Приел Шкутов. Уважаеми зрители, разбирате, че тези донесения са свързани с предишни, които аз ги нямам, но все пак добивате представа, що за изрод е това нищожество Петко Бучаров. Строго поверително. Агентурно донесение относно Ганчев и Георгиев. Донася Найденов, приел писмено комунистическия престъпник Шкутов на 4 декември 50-та година в 18.30 часа. На 30 ноември към 10.30 часа сутринта търсеха Ганчев по телефона от английската легация. В момента него го нямаше, но като се върна и му съобщих, че са го търсили, той не се обади от телефона в кантората. След около няколко минути той излезе за около 10 минути и аз предполагам, че той отиде да се обади отвън. На 1 декември към 6.30 часа вечерта в кантората идва доктор Боганов, лекар в поликлиниката на гара София. Той идвал и в миналото да търси Ганчев. Сега Ганчев излезе да говори с него навън и се бави около 10 минути. Според думите на Георгиев, Ганчев дължал на доктор Богданов пари и също идвал да си ги търси. На 2 декември към 5 часа след обяд в кантората идва Хаджийски, който има бюро за циклостилен печат на ъгъла на улица Иван Вазов и Преслав. Той в миналото идвал при Ганчев. Циклостилните печати на разни експортни бюлетини Ганчев дава да ги печати той. Отношенията им са обаче приятелски и много често Хаджийски търси Ганчев без при него да има дадено за печат нещо. Те винаги излизат да си кажат каквото имат насаме. На 1 декември към 5 часа след обед идва Драган Тенев, адвокат, живущ на улица Иван Асен, той е цар Иван Асен, приятел от детинство на Ганчев. Те много често излизат заедно, събират се в дома на Тенев. Тенев често идвал да търси Ганчев, той е също така и приятел на Георгиев, но личи си, че са се запознали отскоро.
Начинай от 1 декември, не се чете, момчето за всичко на кантората не е повече на работа поради съкращение на персонала. Решение на Ганчев. На 29 ноември, сряда, Георгиев имал среща с жената на Петко Бучаров, който работи при него. В 4 часа след обед, сваткарницата на Балкан Турист на площад Народно събрание. Той изрично я предупредил да не казва на мъжа си за тази среща. Когато се срещнали, тя му казала, че не е казала нищо на мъжа си, но че не желая за втори път той да иска от нея да лъже мъжа си. Тя обаче предварително била казала на мъжа си и за тази среща и той я посъветвал да отиде. Георгиев веднага недвусмислено започнал да й говори, че неговата фирма не е никаква търговска фирма, а че служи на контраразузнаването в София. Че той е натоварен с много отговорни и тежки задачи в тази област, че тя скоро много работи ще й станат ясни. Че тя трябва да му даде някои сведения относно някои нейни познати, например, не се четат и други. Всички тези неща той говори с разни двусмислени фрази, предавайки си вид на човек, който едва ли не стои начело на известна противошпионска дейност. Много важен и главен. Начините, по които той се държал с нея и е задавал въпросите, горните недвусмислени декларации затвърдили в нея убеждението, че той е един самохвалко или враг, който прикрива друга дейност под такава държание, защото тя не можела да си представи, че ако той наистина е заангажиран с подобна родолюбива дейност, така ще парадира с това си качество. Тя му отговорила, че не се чувства добре с нервите си и го помолила да я остави на страна. Той я завел на вечеря в бившата Ариана, по едно време неочаквано и се почти обяснил в любов. Искал да си уредят редовни срещи. Предложил и да отиде с него като чиновничка в някаква наша легация в чужбина, където той наскоро щял да бъде назначен и достатъчно било да каже само една дума, за да отиде и тя. Естествено, тя му отказала на всички тези предложения. Обещава му, че няма да каже на мъжа си и го помолила да си останат приятели. Той е изпратил вкъщи към 21.30 часа вечерта. Не знае дали държанието на Георгиев не е преднамерено по отношение на това негово, уж прикрито е в същото явно афиширано качество на агент на контраразузнаването. Но факт е, че много хора го знаят, че той изпълнява функциите на таен сътрудник и се чудят, що за таен сътрудник е той, когато той не изпуска случай и познат, за да се изфука с някаква тайна дейност, която му е възложена и насрещния трябва да е съвсем балама, за да не разбере истинския смисъл на думите на Георгиев. Например, Еди кой си, казва, че за него Георгиев е явно агент на властта, тъй като последния дори не крие от него това си качество. Същото значи го знаели и сътрудниците на Недялков. Не се чете и адвокат не се чете. Също така е останал със същото впечатление от Георгиев от един само разговор с последния. Приятеля на Бучаров, не се чете, също така мисли. Естествено, че тези хора няма да се считат задължени да мълчат за нещо, което са подразбрали, щом като самите виждат, че самият човек Георгиев не го крие. Струва ми се, че ако действително на него му е възложена някаква секретна дейност, то човекът е крайно неподходящ с тази негова мания за голямство и индиректност. Това е един човек, който може да бъде много опасен за едно дело и да го провали благодарение на своего рода глупост. Аз ми се вярва, много хубаво изречение, аз ми се вярва, той да прикрива по този начин друга антидържавна дейност, защото не би имало смисъл това афиширане на връзките му с контраразузнаването. То би могло само да го изложи на опасност за това, че тръби навсякъде една служебна тайна. Поставени задачи. Да продължи сближаването си с Ганчев с оглед откриване на поверителни неща в най-близко бъдеще. Да предупреди приятеля си Бучаров да не прави скандал от постъпката на Георгиев, а изчака да му дойде това от съответното място. Приел комунистическия престъпник Шкутов. Строго поверително агентурно донесение относно Петър, фамилията не се разчита, и Терзиев. Донася агент Найденов, приел писмено комунистическия престъпник Шкутов на 4 декември 50-та година, 18.30 часа. Отново 4 декември. Петър завършил българска гимназия през 40-та година. Син на адвокатът, не се чете, бивш юрисконсул, мисли на Светия Синод. Майка му е югославянка. Завършил право и до 49-та година беше първо допълнителен член съдия в Софийски областен съд, а после беше заместник околийски съдия в Бургас. Женен първи път за, не се чете, от Плевен. Разведен от нея година
И сега пак женен. Живее наъгъла на булевард Скобелев и цар Борис. В апартамента на новата си жена. Комарджия от голяма класа. Още като ученик от тях вкъщи по цели нощи се разиграваше комар на много високи суми. Все още играе комар, когато има тази възможност. Сега работи като деловодител в Централно управление на Българската народна банка, вътрешен телефон 278. Като съдия дружеше много отблизо с, не се чете, бивш съдия и адвокат сега в затвора за корист. С, не се чете, и прочее. Хранеше се винаги почти в Юниан Клуб с несечете. Морално паднал човек, но природно интелигентен. Около 30 годишен чернокос с закръглено лице, едър и тромав. Поклонник на празния западноевропейски начин на живот. Кабарета, жени, комар, мода и така нататък. Бившата му жена, с която е в лоши отношения, твърди, че той и се представял за агент на властта. Като ученик още бил във възторг от разните шпионски филми и романи, където разни умни агенти успявали да балансират като въжеиграчи. Толкова интересно да бъдеш такъв, си изразявал още тогава той. Георгиев се интересувал от него. Не се чете, бивш офицер, син на адвокат. Не се чете, родом от Стара Загора. Около 32 годишен, разведен веднъж и женен втори път. Живее на улица Иван Войвода, трябва да е номер 6. Работи най-разнообразни работи без установена професия. Все с моторни коли се разправя, купува, продава части и така нататък. Голям лъжец. Не се чете, му е много близък приятел, същевременно е кум на втората сватба. Не е идвал никога в кантората на Иван Вазов 2. Ходил е много често в Мизия в миналото. Твърди, че е братовчет на другаря Христозов. Другаря Христозов е комунистически убиец. По убеждение реакционер. За него парите са цел живота. Найденов. Строго поверително агентурно донесение донася агент Найденов, приел писмено комунистическия престъпник Вельов на 1 февруари 52 година. За Божидар Такив е агентурното донесение. На 24 декември отидох в домът на Божидар Такив към 9 часа сутринта. Той се зарадва, че ме вижда, тъй като не бяхме се виждали доста отдавна. Казах му, че го търся, защото предполагам, че през времето, когато той следваше в Германия, Берлин, положително е познавал инженер Петър Шишков, тъй като и последният по същото време беше в същия град. А и аз съм останал с впечатление, че са близки, може би от някой наш разговор в миналото. Такев каза, че наистина се познава добре и с двамата братя Шишкови, но че не е близък с нито един от тях и че не си дружи с тях. Обясних му, че понеже работя при Шишков, бих искал да намеря начин да се сближа малко с последния, чрез наши общи приятели, тъй като от него зависи каква работа ще получа и колко ще изкарам. А тъй като очаквам на пролет да започне голямо строителство от страна на Совболстрой и Шишков пак ще бъде началник на строежа, бих искал да си осигуря от сега още да ми се възложи някой добър обект за арматурната работа. Такев каза, че тъй като самият той е извънредно зает, а и жена му всеки ден се очаква да роди, не би могло да се уреди никаква съвместна сбирка. Пък не му е удобно да настоява за нещо подобно. Но че наскоро той и без това щял да се види с Шишков във връзка с друга работа и тогава щял да му каже, че е мой добър приятел и ще го помоли да ми осигури добра работа и въобще да има към мене малко по-лично становище. Инженер Константинов познавам от 2 седмици, когато отидох на работа на постройката на Синода, който се строи от Синстро, на улица Стефан Караджа. Той е изглежда главен в тази строителна организация на Синода. Преди 2 дена, между другото, ме запита дали съм се научил какво е станало с не се чете. Последния работеше на тази постройка като общ работник при недобри условия, отколкото другите, и изглежда, че Константинов му е близък и той го е приел. И понеже, не се чете, го няма вече няколко дена, инженера ме попита, знам ли какво е станало с него. Казах, че не. Тогава той ми обясни, че бил задържан, защото колелото, което Сашо Петрини си бил купил, излязло, че било крадено и понеже милицията му е разгледала досието и решила, че това е удобен случай пак да го задържи. Един ден по-късно аз го запитах дали в неговата организация или другаде в Синода не би имало някаква служба за мене. Обясних му положението си. Той се заинтересува за образованието ми, но каза, че за сега навсякъде съкращавали синодалните чиновници, но че щял да има предвид. На постройката работи едно друго момче, което също изглежда, че е близко на инженера, защото му говори на ти и се държи приятелски с него. Отскоро това момче Иван Ванчо живее дори в самата постройка в канцеларията на първия етаж. Там по нареждане на инженера сигурно му е турен един креват и той спи там. Веднъж чух един отказ от техен разговор.
Ставаше дума за ходене на свиждане при някой техен общ познат, който по всяка вероятност е някъде затворник. Дори и части от разговора този изрод донася. Не се чете, запознах се с нея посредством една позната на жена ми. Пак не се чете. Сега учителка в училището за чужди езици Ловеч. Не се чете, е също там учителка англичанка, родом от град. Баща е бил работник в мина, надзирател или нещо подобно, около 26-27 годишна, неженена, много висока, тънка, безцветна с очила. Носи на ревера си петолъчка с сърп и чук. Олигофрени има не само в България, както виждате, намират си и в Англия. Била членка на английската компартия. Разпитах я за начина на живот в Англия, положението на трудещите си и прочие и прочие. Нейните изказвания са повече прогресивни. Например, осъжда на работническите осигурителни мероприятия в Англия, на медицинската помощ за работниците, над преварването и въоръжаването на капиталистическия строй изобщо. За новите порядки в нашата страна избягва да говори с мене и изобщо се въздържа да направи каквото и да било изказване. Похвали само безплатната медицинска помощ за всички граждани. Тежко ни и горко. Приятелката й, еди коя си, каза, че англичанката искала да се запознае с повече българи. Искала много да си намери някой мъж за прекарване на времето и че тя, не се чете, я била вече водила у повечето свои познати. След като беше у мене на гости, не се чете, заминала на другия ден за Боровец. От тогава не съм я виждал. Строго поверително, донася агент Найденов, приел комунистическия престъпник капитан Шкутов на 6 май 54 година в 16 часа в Явъчна квартира Евтинка. Агентурно донесение относно намеренията на Николай Коледаров да бяга зад граница. На 4 май сутринта бях в домът на Николай Коледаров. Заварих го много унил. Каза ми, че се е вече много отчаял и дори мислил за самоубийство. Имал семейни неприятности и най-важното не му стигали средствата да живее. Каза, че започнал вече сериозно да мисли за бягство. Казах му, че такова любителско бягство е равносилно на самоубийство и че ако няма предварително уточнен канал, няма смисъл да предприема каквото и да било. Той каза, че щял да продължава да мисли по този въпрос и ми каза, хайде да тръгнем заедно. Аз отговорих, че още не съм решил да се самоубивам и му казах да помисли повече да предложи нещо по-реално. Найденов. Човешки отпадък, нищожеството Петко Бочаров търси и други, за да ги предаде. Иска да знае, има ли канал, кой осигурява този канал за бягство през големия концлагер Народна република България, така че Петко Бочаров да може да ги издаде и тях, и този канал да бъде разбит от безбожниците от партийната сигурност. Строго секретно, донася агент Борисов, приел оперативния работник, комунистическия престъпник Иванов на 21 юли 61 година в Явъчна квартира. Агентурно донесение относно Николай Коледаров на отчет в трето управление Държавна сигурност. На 19 юли познат се е срещнал с Николай Стоянов Коледаров в неговия дом. Разговорът е бил на тема Берлинската криза. Коледаров е бил на мнение, че развръзката, т.е. войната е съвсем предстояща. Според него Западът вече не може дълго още да чака, за да си уреди сметките с русите. Той мисли, че Западът е вече решил да преживее войната и помитането, както казал той, щяло да бъде тотално. От многото разговори, а и от този разговор може да се стигне уверено до заключението, че Коледаров е страстен, макар и много предпазлив в изказванията си, привърженик на вражеския лагер. За Петко Бочаров свободния свят е вражеския лагер. А убийците за него са приятелите. Задоволството му от това, че военната развръзка наближава, е било очевидно. Коледаров е завършил Американски колеж София през 37 година. Бил е 2 години в Англия, където е следвал, но не знае какво. Сега се занимава с преводи от български на английски за БАН, за издателството на чужди езици и прочее. Материално е добре. Има слабост към събиране както на различни вещи, като кибритени кутии, моливи, вестници и прочее, така и към събиране на данни за различни свои познати, които, както той веднъж заявил, уж на смях, се трупали в неговата картотека. Винаги е полезно да знаеш за хората повече, отколкото те знаят за теб, заявявал той. Събира също марки, има много марки и според него колекцията му може да се оцени на хиляди долари. Страхлив, избягва компаниите, има 2-3 семейства, с които дружи. Иван Градинаров, художник, негов съученик от колежа, и Александър Александров, инженер, също негов съученик. София, 21 юли 61 година, Борисов. Александър Александров е син на Тодор Александров и умира от драга в Париж.
строго секретно агентурно донесение относно Коледаров на отчет в отдел 3 Държавна сигурност. Коледаров продължава да получава колети от Жак Басан, на времето представител на чешката освободителна агенция Телепресе, а сега намираш се в Холандия. Жена му е получила от Басан доста много дрехи, зимно палто, шлифер, пуловери, жилетки и прочее, а също са получили от него и радиоапарат. Знам, че Басан е имал любовница на име Златка, но не я познавам. Нито е ставал дума в компания за нея. Язък, иначе щеше и за нея да донесеш. Коледаров прави преводи от български на английски за Академията на науките, издателството за чужди езици и други институти. Приятелите на Коледаров са Босилков, работи в английската легация, Иван Градинаров, художник и съученик на Коледаров от колежа. Гочо Христов не знае какво работи, съученик на Коледаров от колежа. Масларов работи в БТА, партиен член. Ликов, преподавател стоматологията на университета. Не посещава заведение. От време на време ходи в клуба на журналистите. Жена му е болнава и дълги месеци беше налегло. Интересното за Коледаров е това, че събира данни за свои познати, близки и далечни, просто за лично осведомление. Винаги могат да ти потряват, казва шеговито той. Дори той заявява, че има картотека вкъщи с неща за много хора, кой къде е бил, какво е работил, бил ли е в затвора, защо и прочее. Аз обаче никога не съм виждал такава картотека. Много е предпазлив и винаги внимава какво говори. Явно, винаги се е чувствал предмет на наблюдение. Проявява недоумение от това, че макар и да е правил постъпки да влезе някъде на работа, като например в БТА, БАН и други, му е било винаги отказвано. София, 17 април 62 година, Борисов. Донесението е взето по искане на отдел 3 Държавна сигурност. Допълнително по Коледаров ще му бъдат поставени задачи. Приел комунистическия престъпник, оперативния работник Иванов. А чухте нищожеството в миналото предаване, как каза, че и Коледаров, и Бождар Такев са му били много близки приятели. Но той ги предава. И кога е Коледаров беше мой приятел, да. Ето, като е бил ваш приятел, защо сте го донасили в зловещата Държавна сигурност? За това какви списания е чел? Какво е мислил да прави? Ами, де знаете, че съм донасил за него? Чел съм ви досието просто, доносите съм ви ги чел. Сериозно? Да, имам ги всичките, 6 папки, огромните 6 папки ги имам. Божидар Такев също ли е бил ваш приятел? Много близък. И за него ли сте писал доноси? Затова се пазете, като видите човешки отпадък Петко Бочаров. Не се знае какво може да очаквате от такъв. Строго секретно. 28 април 62 година в явочна квартира. Приел комунистическия престъпник Иванов. Агентурно донесение относно Николай Коледаров на отчет в отдел 3 Държавна сигурност. Приятелят се е срещнал с Николай Коледаров и жена му. От последната той научил, че Басан се бил оженил за датчанка и сега живеел в Копенхаген. Занимавал се с покупко-продажби на недвижими имоти. Имал все още своя аптека в Израел, къща в Дания и две коли, които давал под наем и бил сравнително забогатял. Искал да дойде в България с колата си, но чакал първо да получи датско подънство, което щяло да стане до идущата година. Все още им изпращал по нещо, главно с хора, които отиват и се връщат. Продължавали редовно да си кореспондират и да си разменят подаръци. Коледаров се интересува от международното положение, дали ще има война и прочие. Попитал, вярно ли е, че западногерманците били изстреляли от Испания два мистериозни спътници на земята? Интересувал се какви отражения върху света и у нас може да има китайско-съветския конфликт. Недоумявал какво може да бъде собственото му бъдеще, щом до сега не е в състояние да заеме държавна работа, макар че имал доста работа като частен преводач от български на английски и изкарвал добри пари. Вярно ли е попитал, че целият състав на Държавна сигурност бил сменен и че сега там работили далеч по-културни и образовани хора? Не му се харесва общо взето перспективата на живота му, тъй като нищо повече не можел да постигне от това, което е сега. Смятал, че за някакво истинско либерализиране на положението у нас не можело изобщо да се говори, защото същите хора от годините на култа продължавали да ръководят и днес и нямало как те сами да се сменят. Чувствал, че устарява и вече всичко му било безразлично, защото явно, че той и такива като него, социален произход, образование и прочее, никога нямало да имат възможност да проявят истинските си качества, защото никога няма да имат възможност да ръководят. Попитал, вярно ли е, че лагерът в Ловеч бил вече разформирован? Мислиш ли сериозно, казал той, че САЩ била наистина пострадали, кой знае колко при една война?
давайки да се разбере, че според него СССР едва ли разполага действително със средства да разруши Запада. Според него войната не само, че не е изключена, но е много възможна в близко бъдеще и той смята, че само чрез една война ще могат да настъпят света и главно у нас. Уния главни преобразования и изменения, които биха дали възможност на него, на истинската наша интелигенция, както той казва, да се прояви всестранно, като използва знанията и качествата си. 28 април 1962 година, Борисов. Мероприятие. Препис от донесението ще се даде на отдел 3 държавна сигурност. Приел комунистическия престъпник Иванов. Наивниците са чакали Запада да обяви война на империята на злото. А те тогава са се срещали тайно. Но кой да го знае това? Строго поверително донася агент Найденов, получил заместник началник отдел 1, комунистическия престъпник капитан Ковачев на 14 юли тази година. Агентурно донесение отнася се за Николай Коледаров на разработка в трето управление, който бил снабдяван с чуждестранни списания от Ликов на работа в комунистическия парцал Безотечествен фронт. Към средата на юни отидох в дома на Николай Коледаров. На масата му видях едно списание с най-последна дата. Попитах го откъде го има. Той се засмя и призна, че му го е дал Ликов. В миналото аз пак бях видял в него едно списание United States News and World Report. Разбрах, че и то му е било дадено от Ликов. Той си каза, че Ликов му давал да чете последните списания, които се получавали в редакцията на Безотечествен фронт. Тогава той ми показа едни снимки. Те лежаха на масата и аз се вгледах в тях. От неделята, когато отишли на излет някъде със семейството на Гочо Христов. На снимките аз познах и един Аянов, когато знае още от преди 9 септември 1944 година, когато работеше като действащ офицер в секция военни аташета в Министерство на войната. На въпроса ми Коледаров каза, че Аянов бил близък на Гочо Христов или по-скоро приятел на жена му. Аз попитах, що за приятел е това и казах, че често съм виждал по улиците жената на Гочо Христов. Коледарови държат също и с Сашо Александров, син на Тодор Александров, сега мисля, че е инженер. Самият Коледаров е близък на Ликов и брат му Чевдар и често ходи от тях да играят белот. Дадени задачи. Да установим връзка с Йордан Цанков и в каква среда се движи. Да повдигне въпрос, свързан с пребиваването на американците в България. Знае ли къде се намира по-настоящен Бляк и други учители от колежа. Мероприятия. Да се уточни движението на англичанката с насочване на агента към някоя от тях. И последният документ за днес. Строго секретно. Агентурно донесение относно реда при заключването и отключването на стаите в канцеларията на американските военни аташета Джон Смит, майор Рей, капитан Снифин и други. Източник Найденов. Приел комунистическия престъпник, оперативния работник Костов. Във връзка с поставените задачи на секретния сътрудник научих. Първо, през цялото работно време, както успял да научи сътрудника от персонала при същата, канцеларията на капитан Снифин стои затворена, но не заключена. На ключалката и няма никакъв ключ. При напускане на същата се заключва с един обикновен ключ и един секретен ключ Анго. Обикновеният ключ стои на една връзка с много ключове, която след работно време остава у гарда. През работното време връзката с ключовете стои в канцеларията на капитан Снифин. Второ. По отношение на другите стаи, секретният сътрудник прави предположението, че ключовете от същите стоят тоже при гарда, тъй като сутрин, преди да почне ли работа, а и вечер след приключване на работно време, всички американски чиновници влизали в стаята на капитан Снифин и след това се изкачвали нагоре или напускали канцеларията. Трето. При едно посещение на втория етаж, секретният сътрудник забелязал, че над вратата на гарда имал алармен звънец, но проводниците не можел да забележи на къде отиват. Каква трагедия. Четвърто. Секретният сътрудник научил от българския персонал, че майор Рей е заминал на 31-ви тази година за Цариград, но с каква цел не е установил. С него щял да замине и сержант Андерсън, но се отказал по неизяснени за секретния сътрудник причини. Пето. Петко Бочаров бил натоварен от Джозеф да му намери хладилник, но такъв досега според изказванията на Бочаров не е могъл да му намери. И шесто, уважаеми приятели, не може да се прочете заради печата, който са сложили комунягите от комисията по досиетата. Сега ми предлагам да чуете разговора ми с антикомунистите, господата Иван Ланджев и Евтим Евтимов, след едно болшевишко-комунистическо антикомунистическо сборище.
Уважаеми зрители, преди малко приключи панахидата в памет на жертвите на комунистическия терор. Както видяхте от репортажа, имаше не повече от 25-30 човека, повечето от тях наследници на избити от комунистите хора, без съд и присъда, а някои с монтирани процеси. Сега с моите приятели и съмишленици, антикомунистите, господата Евтим Евтимов и Иван Ланджев, сме тук и ще поразсъждаваме малко върху това, което видяхме преди няколко минути. Господин Евтимов, според вас на какво се дължи факта, че на такава панахида присъстват толкова малко хора? Като знаем, че в България избитите са повече от 300 000, репресираните, вкарани по затвори и концлагери, са милиони, а дори и тези, които не са засегнати пряко от комунистическите репресии, също са репресирани, дори и само заради това, че са живяли в един огромен комунистически концлагер, наречен Народна република България. Тук пред стената на избитите и жертвите на комунизма, на мен ми е и тъжно, а и същевременно и жалко. Аз си дадох труда да прочета някои от имената и виждам, че има изписани около 20 000 имена. Убитите са, както казахте, 300 000. И това е най-малката цифра. Това означава, че в България е имало 300 000 убийци, най-малко, и в момента 150 000 от тях спокойно, безнаказано, ехидно усмихнати продължават да се разхождат в България. Дадох си труда да преброя колко хора присъстват на панихидата. Бяха 39 и след това дойдоха още 3-ма, 42-ма. Това е радващо в този тъжен момент, тъй като това говори за една политическа грамотност на наследниците на избитите. Тъй като измамата е огромна. Те много добре разбраха, наследниците на жертви на комунизма, а и самите жертви, които са оцелели, че господата, които се представяха за антикомунисти, не са такива. Това са провокатори и агенти на червените палачи. Това е причината, за да бъдат толкова малко хора тук на тази панихида. Господин Ланджев, вие как ще коментирате факта, че между наследниците на избитите, които преди малко бяха тук, повечето все още вярват, че някакви си СДС-та, ДСБ-та са антикомунисти и ще декомунизират България, ще накажат убийците на техните роднини? Ами това е трагедията фактически на българския народ, че 20 години след 10 ноември те не можаха да разберат какво представляват другите формирования на БКП, каквито са СДС, ДПС, НДСВ, ДСБ и така нататък. Очудващо е, че толкова време мина от 10 ноември и има хора, които продължават да си вярват в Иван Костов, в Петър Стоянов, в сегашния лидер Мартин Димитров и така нататък. Трагедията първо, че малко хора беха тук на тази панахида, което показва, че комунистите са си свършили работата през тия 20 години. Паметта вече на хората е закърняла. Времето от 90-та година, когато София беше наистина антикомунистическа и на Орлов мост събираха 1 милион души, времето това време вече отмина. Народа постепенно загуби вяра и единствено мисли за своето оцеляване. Затова казвам, че комунистите през тия 20 години си свършиха работата и резултат е виден. 42 души на панахида. Смятам, че време е вече въпроса за отмяна на БКП, заличаването и БКП от политическото пространство трябва вече да дойде. И както се отхвърля нацизма и фашизма, така трябва да се отхвърли и комунизма веднъж завинаги. Ние онеден видяхме, на един билборд се появи портрет на Хитлер,
и веднага медиите нададоха вой. Интересно на тоя билборд, ако беше се появил портрета на Тодор Живков или на Сталин, дали щеха да дигнат такъв вой. Едва ли. След като самият Бойко Борисов, бъдещия министър-председател, е бил на откриването на паметник на Тодор Живков в Правец, ясно е, че нещата с декомунизацията се отлагат за неопределено време. Вие виждате, че гробищата са пълни с петолъчки и никой изобщо не повдига този въпрос. Ами така е, да. Българският народ трябва да разбере веднъж завинаги, че без декомунизация, без лустрация, неговото положение няма да се промени. Ние ще си бъдем най-бедната страна, с най-ниски доходи, най-ниски пенсии, най-голяма смъртност, най-голяма заболеваемост и ще сме винаги на опашката от европейските страни. Време е вече българският народ да се осъзнае, да отхвърли веднъж завинаги комунизма и всеки, който е бил член на БКП или на техната партийна сигурност, да не стъпи повече никога в парламента, в министерския съвет, в общината, на най-ниското управленско място. Просто няма място за такъв човек. Господин Евтимов, какви мисли нахуват в вас, когато сте тук на това място, което символизира избитите от комунистическия терор? Все пак на стената разбира се, че са една нищожна част от всички избити и според мен това не е съвсем случайно направено. А напротив, умишлено е направено да бъдат толкова. И че този параклис го направиха самите комунисти, тези, които бяха създадени от комунистите. Техни организации събираха пари и го изградиха. И толкова незрачен, почти хората не го забелязват. И това според вас не е ли умишлено? Жалко и пошло е това, което е направено, тъй като това е най-малкото, което може да се направи, но това идва да покаже, че комунизма в България продължава да шества, той никога не си е отишъл. Това, че тук така представящите се за някакви водачи на репресирани след 9 септември, които всъщност повечето от тях, за повечето не мога да кажа, но за няколко със сигурност мога да гарантирам, че са криминални престъпници, занимаващи се с кражби, като аз ги оправдавам. Тъй като те тогава, по това време, когато са ги вършили тези криминални престъпления, бяха заедно с най-големите престъпници на България, криминални и всякакви, комунистите. Именно затова една от причините в такъв тесен кръг да се проведе тази панихида е точно тази. Защото между тия, които бяха тук, няма лидери. Истината е една, че наближавайки изборите, те по някакъв начин се опитват да активизират евентуално някои, които биха могли да се излъжат, отново да им повярват. Аз лично не вярвам това да се случи, както и не вярвам, че тия, които не гласуваха, ще си дадат гласа за днешните лидери в дясното пространство, особено този, за който господин Ланджев каза, че е бъдещия министър-председател и вероятно ще стане така. Тъй като тия, които не гласуваха, много добре знаят къде видяха за пръв път този Борисов в личната охрана на сатрапа Тодор Живков. Жалко и друго, че в момента тече едно предаване в една от телевизиите, което, така, доколкото знам, масово се наблюдава. И там внука на сатрапа и убийца на българския народ го обявяват като евентуален победител. Там беше и един бивш депутат, който парадира, че е голям политически опонент на комунизма, и който при влизане в къщата, в която тече цялото това действие и този цирк, отначало не щеше да влезе и сега при излизането казва, че там всички били много добри и хора с сърца. Това идва да покаже за пореден път, че
дясното пространство и политическите лидери, които са в него, са, отново казвам, това е една инсценировка, това са хора, които са подставени там с цел да излъжат българския антикомунист и демонстрират обединение между уж антикомунисти и твърди комунисти. Нещата на практика са много прости. Този, на когото имат доверие, който успее да предложи и да му повярват и да предложи декомунизация на страната, тъй като това е единствената рецепта, евентуално такъв човек би могъл да увлече тези, които досега не гласуваха. 70% не гласували в България на последните избори. Говорихте за Съюза на репресираните и техните председатели. Нашите зрители са достатъчно интелигентни, за да се сетат кого имахте предвид. Този не е ли от Перник? Този е от Перник и ние не го показваме за първи път. Жалко е, че такива недостойни хора се опитват да се представят за водачи на антикомунизма, но ние в Перник много добре знаем кой е той. И нека да кажем името Добрин Радин. Не сме ли обречени още десетилетия, да не кажа столетия, на комунистическо робство, след като наследниците на избитите от комунистите или техните роднини все още вярват в поставените лица на комунистите, като Костов, Филип Димитров, Петър Чостоянов и останалото седесарска, земеделска, десебарска комунистическа измет? Да, трагедия е това нещо. Не само, че вярват в тях, но има някои наследници на избитите от комунизма, които са женили за комунисти. Аз познавам такива хора. Познавам един мой приятел, който майка му е дъщеря, репресиран, на който са му взели фабриката във Велико Търново. И тя се омъжва за партиен секретар. Разговарял съм доста с синове и дъщери на комунисти, които те си казват, да, моя баща е бил комунист, а мене е бил като Тодор Живков. Той е бил честен комунист. Тази илюзия, че имало честни комунисти и нечестни, просто трябва да си избил главите на хората веднъж завинаги. Няма честен и нечестен комунист. Щом е комунист, той се е продал на дявола. И ами, обречени сме. Смятам, че сме обречени. Значи, за да се изчисти обществото от такива хора, са нужни много години. Поне минимум 20 години, но за тази цел трябва да дойдат хора на власт, които да започнат промяната, такава каквато ние си направим, а не такава каквато ние наложиха комунистите. А имате ли усещането, че тези наследниците, за които тук що говорим, имат представа какво престъпление вършат, омешвайки се с комунисти и оправдавайки наследници на комунисти по този, бих казал, циничен начин? Може би осъзнават, може би и не осъзнават, но при всички случаи те са си плюли на морала. Значи не може баща ти да е бил убит от комунистите и ти да кандидатстваш за член на БКП. Значи ти най-малкото погазваш паметта на баща си. Аз познавам тук един от махалата, който дядо му е бил убит от комунистите, безследно изчезнал и след това се установява, че е убит. И този същия преди 10 ноември беше се споразумял с един комунист да го направи партиен член срещу обещанието, вече като го издигне началник отдел, да приеме комуниста вече като пенсионер, за да взима и пенсии и заплат. И чисто и просто падането на Тодор Живков на 10 ноември осветява тази работа. Той се разкандидатисал от тогава, защото нямал да лавера от тази работа. Но същия той човек, който плюе против комунистите, беше готов да стане член на БКП за едно началническо място. Същия той човек след 10 ноември отиде в Министерство на правосъдието и подаде молба да му платят обезщетение за убития дядо. Виждате, господин Жеков, че наследниците на избитите до какво падение са си. И той не е само единичен случай. Такива са много. Затова ви казвам, че просто на този етап изход няма. Според мен е единствен изход е да започне усилена пропаганда срещу комунизма. БКП да бъде изваден съответните нейни подразделения БСП, СДС, 10,
ДПС, ДСБ да бъдат извадени от властта и един нов закон за декомунизация, който да забранява всички, които са членували в БКП и са били агенти на Държавна сигурност, да вземат властови позиции. Едва тогава, в продължение на години, може би обществото ни ще се промени, България ще заприлича на нормална държава. Тогава може би ще си подмени гена в положителна посока, а не в отрицателна. Това е моето мнение. Господин Евтимов, виждате от предаванията, от интервютата, които се опитвам да направя с антинародните представители, поставени лица на комунистите в парламента, но с други имена, СДС, ДСБ, независими, те не знаят и хабер си нямат от комунистическите престъпления. Какво са представлявали, в какво са се изразявали? Че това са престъпления срещу човечеството, че комунистите са извършвали геноцид. Най-долен, безкомпромисен геноцид срещу българския народ. Според вас, случайно ли е това, че тези незнаещите са издигнати от антикомунистите като техни народни представители, които няма да забранят комунистите, няма и да накажат комунистите? Имената са им достатъчно известни. Минчо Христов, Надка Михайлова, Иван Костов, Петър Чустоянов, Червен Ваню, Иван Сотиров, този новия Мартин Димитров. Абсолютно всички до един, както и от предишните седесарски народни представители, или за мен антинародни. Защо хората избират хора, които нямат представа, които те разчитат на тях, тъй като тези, които ги избират, са пострадали от комунизма и знаят какво е комунизъм, а в същото време издигат такива, които хабер си нямат? Добродушния, наивен и овчедушен, бих казал, българин, когато му се съобщи нещо по телевизията или от някакъв форум, той го приема на доверие. Тия, които скачаха по митингите в 97-ма година в Големия студ, след това ги биха. Малко по-късно, когато този, който ги оглави в името на декомунизацията на страната, Иван Костов, даваше приеми с костюм и папионка, тия същите хора ровеха по буклуците. Ха сега днес нека ходят с ръце в джобовете на протритите си панталони, за да им дойде ума в главата. Вие имате една железна стратегия, господин Жеков, която не само на мен особено ми се нрави, по отношение на това какви трябва да бъдат хората, които да ръководят и да управляват антикомунистическата партия, а съответно и страната. Това са хора, които да нямат абсолютно никаква връзка, родствена, по каквато и да е линия с комунизма. Защото в противен случай те са зависими и в никакъв случай не биха гласували закон, което ние го виждаме вече в продължение на 20 години в парламента. Аз като български учител, даже в известна степен бих казал, и освен преподавател, се стрема да давам една точна информация за това каква е нашата държава, кой ни управлява, но ще ви кажа, че и до ден днешен това, което изучават децата по история, български език, е абсолютно недостоверно. И аз съм изненадан, че тук днес на една такава панихида не се посочва един от основните врагове на България. Русия. С нейните сателити, Сърбия, Гърция и така нататък, наши уж приятелски съседни държави. Но специално Русия, ако ние вземеме историята на Раковски, това, че Васил Левски и Христо Ботев не са търсили абсолютно никаква помощ от тях и са знаели още преди 120 години, че това е вековният враг на българите, значи трябва да покаже, че днес, продължавайки тази връзка в лицето на Първанов, на съветските възпитаници, които, хайде да не ги изреждам с имената им, понеже не ми е приятно, нас не ни очаква нищо добро. Така че, успоредно с декомунизацията на страната, Русия трябва да бъде зачетната абсолютно в списъка на държавите, с които ние имаме полза да контактуваме.
Господин Ланджев, само преди един месец лидерите на фалшивите антикомунисти, Петър Чостоянов, Иванчо Сотиров, Мартин Димитров, Петър Берон, бяха поканени от комунистите, от комунистическия вестник Труд на рожден ден. За мен Труд е един червен парцал. Вестник не бих го нарекал. Нямаха нищо против да се ръкуват, да се чукнат с агента на зловещата партийна комунистическа сигурност, този, който е писал доноси срещу нашия общ приятел, антикомуниста Янко Янков. Нямаха нищо против да хапнат и да пинат заедно с офицери от зловещите комунистически репресивни служби, като Цвятко Цветков. Да бъдат заедно с другия агент на партийната комунистическа сигурност, Гоце Седевчов Първанов, и най-различна останало комунистическа, недесеварска, безенесарска, червена, изключително неприятна и гнуслива измет. Там беше и Станимир Илчев, който може да се сетите. Там беше и Гала, там бяха и разни псевдоспортисти. Сега обаче тези водачи на дясното, на антикомунистите, тези, в които хората дошли тук, все още се кръстат и се молят и им вярват, не бяха тук. Каква е причината? Да бъдат при комунистите и убийците, а да не са тук. На панахида в памет на жертвите на техните роднини. На жертвите на комунизма. Ами това не е за първи път. Ние сме свидетели още от 90-та година, още от кръглата маса тук в тъй наречения Национален дворец на културата. Те си беха седнали с комунистите и си договаряха за напред управлението на страната. Спомня си тогава Желю Желев, Петко Симеонов, Петър Берон, нали, Константин Тренчев и така нататък. Просто си още от тогава започна братската дружба между тъй наречените антикомунисти от СДС и БКП. Впоследствие в парламента се видя, че във Великото народно събрание пиха шампанско за приемането на неокомунистическата конституция 90-та година. Всички си спомняме как всеки, който подписваше конституцията, пиеше шампанско. След това и другите мръкопляскаха. Да не говорим вече за банкети и така нататък. Те в Народното събрание се караха, уж се обиждаха и плюеха, а на банкетите беха заедно. Така е от 90-та година насам, така че аз не се очудвам, че са били заедно и на този банкет. А защо не са тук? Ами, този въпрос трябва да го зададете на тези, които беха тук преди малко, и на хилядите, които им вярват още, които лятото ще отида да гласуват за тех. Ама аз като им го задам, те казват, че съм комунистически провокатор. Еми, значи са увредени безвъзвратно. Няма шанс просто да израснат в умствено развитие. Просто при тех няма да има. Така ще си отидат от този свят. Има хора, които се развиват, има хора, които не се развиват. А вярвате ли, че един от водачите на антикомунистите, един от председателите на СДС, Петър Берон, ми заяви, че той не бил антикомунист? Аз съм тук, за да ви покажа пред българския народ какво представлявате вие, които го лъжете. Благодаря. Които го лъжете 20 години, че сте някакви антикомунисти. Аз не съм анти... Вие не сте антикомунист. И не съм анти никакъв. Аз съм за нещо, но не съм против. Готов ли сте да влезнете в затвора за съучастието си с комунягите срещу българския народ? Разбира се, че не. Гордо ли гледате хората в очите и как спите? Съвсем добре спа и добре ги гледам в очите. Браво. Това вярвате ли? Как ще вярвам, като аз от 90-та година следа неговите изяви. Първо му излезе досието. Агента Бончев. Като му излезе, защо го направиха председател на антикомунистическото СДС? Той като агент Бончев нали, беше в СДС. След това отиде при Жорж Ганчев. Беше кандидат за вице-президент. След това отиде в Атака. И въобще той е навсякъде. Нали? Само и само да се внедри некъде. Значи само такъв човек, който е помагал на комунистите под една или друга форма, респективно той като агент Бончев, само той може да се внедри навсякъде и да почти във всяко народно събрание да бъде депутат. Така че
Ако той действително беше антикомунист и беше репресиран, той нямаше да помирише парламента изобщо. Според вас трябва ли да показваме как дружески, приятелски се веселят и си живеят антикомунисти и комунисти? Ами това трябва да се по-често да се показва. Аз даже се радвам, че показват по телевизията такива работи. А пък българският народ да разсъждава. Има мозък в главата. Да разсъждава и като решава да отида да гласува, да помисли малко. Ясно е, че едно 70-80% от този народ не мисли и затова се получават такива работи. Отиват, гласуват, пускат бюлетината и по този начин ги легитимират. И после казват, ама ние не ги знаехме какви се. Как да не знаеш? 20 години не можеш да не ги знаеш. Разбираем, от 90-91 година се заблудиш, но вече сме 2009 година. Как можеш да говориш едни и същи работи 90-та и 2009-та година? Не си ли натрупал впечатление за този човек, за този депутат? Примерно Петър Барон. И не само той. Това беше всичко от нас. До следващия път и Бог да ви пази от комунисти. Товарищи, рабочие, крестьянская революция, о необходимости, которой в